преподаватели от факултета по дентална медицина преглеждаха безплатно пациенти в рамките на кампания за превенция на рака на устната кухина. Информационно-профилактичната кампания «Ако се съмняваш, провери» се провежда за четвърта поредна година, като организатори са Асоциацията на студентите по дентална медицина, съвместно с катедрата по орална и лицево-челюстна хирургия, както и студентски съвет към Медицинския университет Варна. Повод е световният месец за борба с рака на устната кухина, а целта – превенция и ранна диагностика на заболяването. Кампанията се провежда за четвърта поредна година от Асоциацията на студентите по дентална медицина съвместно с ръководство на университета и факултета по дентална медицина в лицето на доцент Тончев. Кампанията се радва на голям интерес още от предходните години. Тази година вече започнаха профилактичните прегледи. На два пункта се провеждат те. Сутринта бяха и продължават все още в университетската болница Света Марина. Сега в момента се провежда тук в факултета по дентална медицина в стажантската зала. Колко човека се включиха в организацията на тази кампания? В организацията се включи абсолютно цялата асоциация. Включвам тук и структурата на студентски съвет, които също много ни помогнаха за организацията. Знаят ли хората достатъчно за това заболяване, за рака на устната кухина? За жалост подозирам, че най-вероятно по-голямата част от хората не са запознати с същината на това заболяване. Именно поради тази причина ние вече за четвърта поредна година организираме тази кампания, която всяка година по традиция завършва с лекционен модул тук в факултета по дентална медицина, на който модул се разисква този въпрос. Хората се информират по този начин. Тази година ще бъде от 19:30 часа в аудитория доцент Димитър Клисаров на факултета по дентална медицина. Преди всеки преглед, пациентите, които се възползваха от профилактичните прегледи, отговаряха на въпроси, свързани с грижа за зъбите, здравословния начин на живот и тютюнопушенето. Пушите? Не. Не пушите, много добре. Алкохол пиете ли? Пия ви. Колко често? Колко? Всяка вечер. Всяка вечер? Умерено. Умерено. Да. Учи с ракната кухина в семейството имате ли? Редовно се поддържам зъбите, бих казала. И сегашния преглед, понеже имаше записано и за ракови заболявания, и понеже се опасявам за някои неща, затова предприех този преглед. Какво мислите за тези кампании на студентите? Полезни ли са за граждани? Много. Много са полезни. Изобщо всички превантивни неща, които се извършват за здравето на хората, са много полезни. И аз винаги съм се озовавала, когато имам информация. Ракът на устната кухина е сравнително непознато заболяване сред по-голямата част от хората. В същото време, той е сред малкото видове злокачествени заболявания, чийто процент на оцеляване не се е подобрил през последните 50 години. А какво трябва да знаят хората за това заболяване? Трябва да знаят, че то е често срещано и трябва да се посещава редовно стоматолог, да се правят редовно контролните прегледи и при най-малко съмнение за някакъв процес да се ходи на стоматолог. Какво представлява самия преглед, който тук извършвате сега? Преглед, който извършват студентите, е свързан с снимането на анамнеза, данни на пациента. Разпитва се пациента кога посещава стоматолог, кога за последно е бил на стоматолог, какви средства за устна хигиена използва, има ли някаква наследственост при това заболяване, т.е. има ли роднини, които да страдат от подобно заболяване и също така се снима зъбен статус на пациента. Обглеждат се всички лигавици, език. Така. Иначе самото заболяване, колко често се среща, колко е опасно? Зависи. Заболяването има различни форми, като всяка от тях е характерна за себе си. Някои от тях са опасни, други също са опасни, не в такава степен. Затова е важно да се диагностицира в ранните периоди на развитието си.
Имат ли ефект такива кампании? Знам, че студентите от Медицинския университет са много активни и правят много често кампании, които са в полза на гражданите. Има ли ефект от такива кампании? Тази кампания се провежда за четвърта поредна година и опита показва, че за сега има положителен ефект, т.е. установени са някои случаи, които са подложени след това на лечение, което е добре дошло за пациентите. Ракът на устната кухина се среща най-често при хора над 40 години, като в последно време се забелязва намаляване на възрастовите граници. Симптомите на болестта са афти и рани, които не зарастват повече от 2-3 седмици, както и появата на различни червени или бели петна. При появата на такива симптоми могат да помогнат общо практикуващите лекари по дентална медицина и лекарите-специалисти. Рисковите групи са пушачите и хората, които често употребяват алкохол. Раното диагностициране и познанията за болестта са определящи за успешното лечение.